Това нещо е дъното. Ето това нещо. Стремете се вашите деца да не бъдат такива. Стремете се вашите деца да не бъдат такива. Стремете се вашите деца да не ги набележи Янкик, защото ще бъдат изнасилени и после ще ревете по новините, по BTV и ще кажете изнасилиха ми детето и какво ще направи прокуратурата, евентуално ще го вкара за няколко годинки в затвора и толкова. И той после пак ще излезе мършата, ще пуска лайвчета в TikTok, ще му влизат хора в лайвчетата и ще му гифтат. Ей, това ще стане. Оставе, Парцалчо. Това са две мацки, тарикатки, блондинки. Но ние харесваме... Вие как се мазни мършата, бате? Ние харесваме чернокоси латиноси, Салма Хайек, Пенелопе Круз и така нататък. Те не могат да ни повлияят с тяхната хубост там и така нататък. Така, но делата на Янкик могат да ни повлияят. Това е един изнасилач и една долна мърша. Напротив, не съм изнасилач. Ако бях изнасилач, ще бъда в затвора. Ма ти вече ти си лежал, бе! Именно, то е минало. В смисъл... Минало за минало, казват. Минало за минало. Минало за минало, няма, това е положение. Човек се определя от действията си в сегашния момент. Тоест, примерно, давам ти пример. Убиваш един човек, вкарват в затвора за 10 години, ти си убиец. Излизаш от затвора, спасяваш две деца от удавяне, ти си герой. Човек се определя от действията му в сегашния момент. Примерно, крадеш, вкарват в затвора, ти си крец. Колко деца спаси? Няма да казвам, защото има много хейт и злоба, но спасил съм няколко човешки. Ама ти ги изнасилваш, ти не ги спасяваш. Значи спасение не означава изнасилване. Спасение не е изнасилване. Ти как разсъждаваш и твоята логика не я разбирам, но в смисъл да, готин човек съм, благороден, душата ми е чиста, светла, богатите хора ме подкрепят, ти знаеш, Кои богати хора? Богати хора те подкрепят. Сега, кои почвате да питате, кои ще да ги вземете вие за вас. Боже. Така, хора, последвайте ги тези мацки. Аз даже не знам какво той сам. Даже няма какво да му кажеш. Ако играете комар, му пишете на Андрея, тя може да ви консултира, между другото. Тя разбира от тези работи. Изобщо не се мазни, мърша. Няма нужда да се мазна. Защо се мазниш тогава? Къде сте богатите хора на 24 точки? Чакай Айде да видим къде са ти богатите хора, Баянки. Аре, 300 човека сме, споделите милионерите. А защо имаш някаква нова ограничителна заповед? Ти нови деца ли се опитвал да изнасилваш? Не знам за какво говориш. Тая Петра. Не знаеш. За Петра говориме. Искам си запуша ушите. Това беше и гадно. Виж удрът, където най-боли удрът да е. Мале, хора, вие знаете ли, че Стоян, ако види Андрея, той ще я хареса повече от Анна. Майко да не обича. Ма той я познава, бе, тапак. Знам, бе, Ани, знам, обичам. Ани, само проверявам дали обичаш Стоян, как ще реагираш. Доволен съм. Само да знаете, Ана и Стоян, аз ги запознах. Да, бе, да! Купи дом. И ти можеш да го запознаеш. Андрея, ти няма ли се прибираш в България? Ти мога да го запознаеш само с някоя нелегална там, да го вкараш човека и него в затвора. Ти ще го излъжеш. Аз тебе те познавам от Стоян, бе. Аз те познавам тебе от Стоян, бе. Андрея, няма да се прибираш в България вече. Да има и тук красиви жени. За какво съм? Аз съм на 31 години. Аз съм... Не ми трябваше. Вече от 15 години не съм в твоята категория. Аз нямам точки, нямам жетони за тебе, пък аз съм... Не бе, аз нямам годините, аз отдавна съм ги минала. Сега годините не са проблем. Аз съм семейен човек, имам си жена, деца и не правя такива работи. Къде ги тия жени, тия деца, бе, човек? Къде ги? Слушай, сина ми е на 18 години, между другото абитюрент тази година. Ти внимавай той да не стане изнасилвач. Да не стане и той изнасилвач, да почне да е бе 14 години. Чакай сега. Сега аз не знам, пак ти казвам, не знам ти с какви хора общуваш и как, нали, ние сме нормални хора. Сега такива работи. Аз не познавам хора, деца са лежали в затвора за изнасилване. Ти това е най-голямото дъно. Как да не познаваш? Какво са те правили тебе в затвора, даже не мога да си представя, това е бате да продаваш наркотици хубаво, там да правиш някакви глупости, там даже убиец, даже убиеца няма го ебът в затвора, бате, ама и такива като тебе направим, правят газа шахта. Да, така. Спокойно му. Не да разсъждаваш, не ти се отдава, не ти си мъчи малко. Ма то ти личи, че си го поемал. Виж как си се сбръчкал, челото ти е сбръчкано като шарпе, да бръчкаш челото. Да пред тебе не ти ли го поемат. Докато го лапа и как намесят ти Киро сега в това дърпа веждите. Лошо му е, връща му се и от това гледай как му остана челото така.
Андрея, твоята функция е да си красива, не е да разсъждаваш. Стой ние да разсъждаваме. Играй комар там. А ти като какво ще разсъждаваш, бе? Какво ще разсъждаваш ти? Ще изнасилваш там децата, те е бабка за и тебе. Ще разсъждава как да го направи, че да не го хванат и да не го Как няма го хванат? говорите подобни неща? Искам всички момичета, които сте потърпевши от Янкик или Янкик ви пише, отивайте и пускайте репорти в полицията срещу този гаден, гнусен, долен изнасилвач, изобщо не се връзвате на такива, даже не му стойте в лайфа на тази мърша. Ей така ще седи на 40 точки, ще яде кремвиршките по цял ден и чакаме с нетърпение да го вкарат някъде в затвора, защото вече всички престъпници гледат TikTok, знаят какъв е то буклук, само да влезне някъде да го заключат, така ще го ебат. Направо няма да му се повярва на този чакал, на този мръсен чакал. Мило, потресен съм. Какви хора има, брат? Какви хора има съм? А наистина ли си пикал в устата на някакво момиче? Добре, бе, как мога да говорите такива гносоти? Аз направо не... Какви гносоти, бе? Искаш да ти прочета там това, където ти е от съда, бе? Мършо, не ми викай ти простоти, кой какво ще говориш, те е бабка за тебе, долната гнусна гадна мърша. Ей, такива като тебе, знаеш какво заслужават, бе? А заслужаваш конфлайер, ти трябва да бъдеш, даже не конфлайер, ти трябва да бъдеш убит публично, за да сложат на жълтите павета и всички да те биеме, да ти пикаме в устата, да те ебат с колове и да умреш. Разбираш ли, това заслужаваш, ти заслужаваш смърт. Смъртна присъда, гадна, гнусна, долна мърша. Слушайте как говори, слушайте как говори. Само да ви кажа, в закона има член, който е... Какъв член ти заслужаваш? Член в газа ти, бе, мършо. В закона трябва за такива като тебе да има смърт, газова камера, концлагер. Това беше в Америка електрическия стол. Бате, те в Америка щяха го гръмнат, бе. Той щеше да е приключил, ти знаеш какво ще го направят, само да излезе от тях, щеше да е мъртъв. Бе, такива като това ги убиват. Вие го имате за някакъв еталон за поведение. Аз за това харесвам Америка. Това е дъното, разбирате. Това е дъното, не бъдете такива. Кой е дъното, бе? Ти си дъното, бе, мършо. Ти си дъното, гнусен, гаден, долен изнасилвач. Ти си един гнусен, долен изнасилвач. Разбираш ли? Разбираш ли ме добре? Ти си една мърша. Не знам защо си мислиш, че си достоен, не знам защо си мислиш, че можеш да седиш в TikTok и да те гледат хората. Да. Ти не заслужаваш. Да, бе, те това могат. Те могат да си заврат някой пътладжан там в онан работа. А ти какво правиш, бе? Ти какво правиш? Тебе колко са те ебали мършо долна? Такива не дейте да бъдат. Тебе колко са те ебали мършо долна? Бъдете готини, позитивни и мислете добро. С каквото изпълните душата си, това ще ви отвърне Вселената. Ако в душата си имате гняв, ненавист, омраза, вие ще привлечете същото към вас. Ако в душата си сте чисти, чувате ли го това, какво говори, честни, добри, ако помагате на хората, Вселената ще ви отвърне с добро. Дева и гнусния сектант. Букуци гюмове, разбирате ли? Такива не трябва да бъдете. Бъдете чисти в душите си. Ана, пусни битка, че мършата е гладна на 40 точки, Габи, не може да си купи кремвиршки. Габи, ти ма следваш, пък пишеш подобни неща. Не може да си купи кремвиршки, ще умре от глад, аз долна мърша. Долна, гнусна, бати. Толкова го видя, аз бих му... Значи казвам ви, отивам с 10 човека, той ще го вържат някъде и ще му сера аз в устата и ще го карам той да си яде после по връщането. Той после да си яде по връщането тая гнусна мърша. Е, това заслужава. Е, това заслужава. Бате, казвам ти, с 10 човека ще отида, ще го вържат и аз ще му сера в устата на тази мърша и ще благодари, ще казва благодаря ти, Андрея, моля те, дай още, искам още, защото аз съм гнусна долна мърша. Ние може да ти завираме пътладжани, ама не правим нищо лошо на никой, не нараняваме никой. Там вървете при нея. Какви пътладжани? То знаеш какви неща са му навирали в газа, говори тук за пътладжани. Аре, ако има харесват, те хвърляйте точки на Ана и на Андрея. Чай, че ограничих. Андрея, Ограничиха ни сега тук за криминални активности. Много лошата Андрея, бе. Не, просто казва истината. Андрея, тук изкара съобщение, че си дам много... Репорт по буклука. Не бе, Габи, нали ти гледай сега. Казах ти, че тук е лайв за сериозни хора. Държи се малко по-сериозно. За сериозни хора. Значи искам цялата оттайка да отиде там при Андрея. Приема тук при мен, искам само стойностните хора. Тия феновете на изнасилвачите при една мърша. Там, значи, който гледа Янки, той подкрепя един изнасилвач. Тук е лайв за стойностни хора. Нека цялата тиня, един цялото изнасилвач. Това е. Цялата оттайка да отиде при Андрея. Тежки репорти по мършата, даже сега я ще го репортна. Това е да се приключва.
Христов, не мога да прочета, брат, много коментари върват, Христов. В смисъл, дръжте се сериозно, дръжте се на нивото на то лайф. Абе, към то не моля пусна една подписка към TikTok да му свалят всичките социални мрежи, че изнасилвач, бе. Няма ли за такива? Не може да има изнасилвачи в TikTok да пускат лайфове и да изкарват пари, вие представяте ли се? То явно от тук си търси жертвите от TikTok. Ма то от тук си ги търси, аз малката там, каква беше? Петра от тук е намерил. Или на нивото на лайфа, или заминавате... Петра от TikTok е намерил. Вижте го гладното куче. Гладното куче с 200 човека на 18 точки. Това е мърша. Това е мърша. Трябва да попиташ този въпрос към тях, не към мен да го зададеш. Направо всички, бате, всички бой по това. Казвам ви, тук Ана казва и на Стоян, нека ми я пузили там, ма пузили са направо, отиваме в Русе, аз идвам с БМВ-то и ще го сгазя. Той е направо блъсна вас. Ще си жертвам, ама тройката, М3 ще жертвам, М4 не знам. Тук не ни трябва, значи мърша на нас не ни трябва. Малко, и без това капака ми е малко забоя, защото ми беше пръскал някакъв варовик там на някаква мивка. Нали, тук сме сериозни хора. Имаме жени, деца, гледаме ги такова, нали, който иска проститутки, знае къде ги намери. Който иска други неща, знае къде. Те хората по принцип мен не ме обичат изобщо, ама Янкик толкова го мразят, че идват тук да го псуват. Хората ви пишат Янкик и пичага. Толкова. Абе, Ян, гледай къв си Букуц на 24 точки. Какво мания, бе? 12 човека си тапнали в Трепко. От Трепко тапнали са ти 12 човека. 12 човека са ти тапнали. Обаче не могат да издържат. Ето го, иди и той директно. Гнусна мърша. Олигофренки. Ама пусни се на такова, бе, Ана. Пусни си телефона на самолета, не на самолета, на такова. Махни си звъненето на спящ режим, си го пусни. На нощен режим. Има достатъчно фейкове, достатъчно проститутки и там вървете. Тук само готини хора. Искам масов погром на тази мърша. Масово. Само готини мислещи хора искам тук да знаете. Какви готини мислещи хора? Те готини мислещи хора няма влезат при тебе. Там лензите такова, те мен не ме интересува. Мен не трябва да ме гледат 1000 човека. Насрана гнусна гадна от Трепка. 10 човека, ма да са стойности. Йохан си помисли, че като е 300 лева, някой ще му пусне аванта и се обърка и сгреши. Изнасилил на 18. Да, бе, аз го четох това нещо. Той там на някакво 14 годишно момиче, където беше изнасилил и хората някъде да покат на камерата някой чичко да й прати $500 и до там. Смисъл. Това на Янкик ли? Ти си такъв човек, какво ще правиш? Какво ще говориш с такъв човек? То не става. Да, бе, аз го чето, чела съм го това нещо, аз знам за какво стана въпрос. Даже аз съм качила в YouTube ми с разговор с този нагляд, защото сега се прави тук на много примерен и такова, защото гледат 200 човека да ми се подмаже. Обаче мършата, имам разговор, в който нагледа супер много, аз съм го качила в YouTube. Направо съм махам от бит. И ми обяснява как едва ли не, че нищо не е направил и тъна. И се обяснява и вика, жена ми вика е зад мене. Каква жена, бе, мършо? Жена му била зад него и децата, докато той изнасилва непълнолетното момиченце. Ей такава от Трепка и буклук е то. Така много ми е кеф, такива като Митко, като такива малумници. Да, бе, има и в YouTube са направили, напишете Чудовището от Плевен. В моят YouTube канал също съм качила, само че аз то ми е в хазартния профил, нали? Там аз игра машин, както и да е. Но там е самия разговор с него, аз съм качила, съм написала нагъл педофил в Андрея Слоц. Може да го изгледате да видите, че не говори както сега говори. Защо сте дъно? Защото не мислите. Защо не мислите? Тогава си изпусна нервите, прави се на много спокойен, на много интелигентен, обаче много тежко си изпусна тогава нервите, направо не му се поверва. Може и да си завирате някакви краставици, да ви там на камерите ви гледат, да ви пратят 500. А ти що седиш в Русе и не си в бари, примерно като нея? Остана ли лайф, нещо стана. Той ни е мютнал и двете, да не ни слушат там, защото вижте, даже никой не му тапва. Хора, не искам да репортвате Андрея и Яна. Сега, тук може да са тролим, може да говорим. Добре, ето сега ще ви кажа. Яна и Андрея ме харесват. Те харесват мъже като мен. Просто са тролим за TikTok. Бате, как ще харесвам мъже като тебе? Не ги репортвайте, да не им банна оставете. Как ще харесвам изнасилвачи на деца? То чува ли се какво говори? Не се чувам. Оставете ги да си. Ти чули го, Ана? Чули го какво вика то? Какво? Вика, че аз и ти сме харесвали мъже като тази от Трепка, този плужик. Дето изнасилва деца. Да, направо сме влюбени. Там много просто Андрея. Добре, не искам майко да мила, тя може да бъде просто, но мила. не репортвайте. Момичето си има нейни си фенове, не ги репортвайте, са оставете ги.
Нали, трябва да имаме битка партньори си. То кой ще ни репортне? На него са му тапнали 3 човека, вика не ги репортвате, 3 човека го подкрепят. 3 човека го подкрепят и вика не ги репортвате. Това репортвате. те псуваме за това. Не, на теб излезе за голота, за сексуална активност, на Андрея не знам за какво излезе. За криминални активности, аз съм криминален. За ОПГ. Место излезе на мен. Репортнаха ме за ОПГ, докато играя с изнасилвач, лежал в затвора. Вие представете ли си? Приложението репортва Андрея. Добре, не ги репортвайте, забавляваме се тук и са тролим, не ги репортвайте се. Питай Андрея защо нарича децата копелета и го намира за забавно. Христина най-вероятно троли някакви работи. Слушайте, не вярвайте на всичко, което се каже тук, има и тролени. Примерно, Андрея няма лоши чувства към мен, не ма мрази, прави го, защото тази позиция е печеливша в момента. Примерно аз нямам лоши чувства към нея, нали, отговарям по някакъв начин да ви е интересно, защото вие обичате да гледате сир. Ако си говорим някакви културни неща, ще ни гледат примерно 5 човека, разбирате ли? Трябва малко да има да ви е интересно такова, да гледате кетчуп. Да, това е изнасилвач. Добре, ако ще ме снимате, кажете се усмихна. Да имаш достатъчно снимки. Достатъчно снимки. Имаш и в YouTube си вече звезда, изнасилвач, чудовището от Плевен. Гледал ли си филмчето Чудовището от Плевен? Just run. He is here. Just run. Ще слушаш. Чудовище си. Чудовище си. Като малки плашиха децата с мен. Прибирайте се бързо вкъщи, чудовището дебне навън. Те така се ги плашат. Да, не влизайте в TikTok, защото Янкик да не ви изнасили. Чакай. То най-скандалното му е, че се опитва да романтизира това, че е изнасилвач, което аз съм в пълен шок. Как можеш да романтизираш и... Бате, аз не мога повярвам. Аз съм... Според мен той има някакви такива психопатски наклонности. Абсолютно, да. А и другото, не забравяйте, че вие сте малумни, няма как да го разберете. Аз го обяснявам, но нали... Кое да разбера, бе, човека? Кое да разбера, че си изнасилил момиче? Има доклади. Че има доклади, как си изнасилил жени. Човек се определя от действията си в сегашния момент, разбираш? Мерсисва дори. Нали, това ти обяснявам. Мога да си крал преди 10 години. Излизаш от затвора, хващаш се на работа, не крадеш на такова, ти си порядъчен човек, не си крадец. Човек се определя от действията си в сегашния момент. Тоест, какво било, няма значение. Ама ти пак имаш нова ограничителна заповед за ново момиче, бе, човек. Какво говориш ти, бе? Сега този случай няма да го коментирам. Какво няма да коментираш, Петра? Защо има ограничителна заповед от тебе, ако ти си се поправил? И в нейната остали пика и сра мърша. Няма да коментирам това нещо. Защо няма? Няма, защото няма какво ще кажеш. Аз си знам, защо няма да коментирам. Където трябва... Какво където трябва имаш ограничителна заповед? Защо имаш ограничителна заповед от момичето? Защо е поискал ограничителна заповед? Няма да коментирам това нещо. Питай си, а не ако ти е интересно. Добре, без глупости за... Ама нали си се поправил? Как си се поправил, като има нови дела? Нови ограничителни заповеди, то продължава. Това си е, ти си сериен изнасилвач, ти просто излизаш, че си сериен изнасилвач и насилник. Няма да коментирам, това ти там в изводи си вадиш, нали, жива и здрава да си. Какви изводи? Това си факти. Стефане, ти няма ли вече я състегнеш? Нали днес ти направих компромис? Изнасилил е 14 годишно момиче, друго момиче на 18 години е пикал в устата на рождения ден и е карал там я е изнасилил в 5 часа и е затворил, има доклад, гледайте в YouTube, Чудовището от Плевен, ще видите. В момента мога да съда за това, което говориш, защото в момента лъжиш. Не лъжи, има видео. Напротив, има го всичкото нещо, го има черно на бяло написано в сайта на съда на Плевен, там даже хората бяха извадили номера на делото, че с абсолютно пълните подробности, които бяха отвратителни. В момента се въздържам от така по-грубо изказ, защото имам вече ограничения заради тебе, защото такива като тебе не мога да ги гледам и не мога да ги понасям. Да лъжиш по този начин. Хора, аре някой да ги напълне. Лъжа, бе, черно на бяло е написано, бе, мършо. Напротив, излага. Бате. Извади го и го прочети, ще виж, че излага преди. Трябва да направят. Значи тук в Индонезия има смъртна присъда. Такива като тебе, знаеш какво ги правят? Убиват ги. Смърт. Такива като тебе, изнасилвачи. Тук умират. Знаеш и в Дубай. И в цяло не само в Дубай. Арабските емирства. Убиват ги. Смъртна присъда. Върнете смъртната присъда. Шибано умряло законодателство. Давайте да ги разбием сега те батманки. Те са на едно камеш другото. Ние трябва много точки да ги пречукаме. Давайте да такова. Трябва да се върне смъртната присъда за такива. Това е пълен абсурд. Слушайте как говори.
Насяга в нормалните държави, бате, как изнасилвач. Вие представяте ли си как в Германия изнасилвач си пусне лайв? Вие знаете ли какво ще го направят? Че там направо ще му влезат албанците с мачетата, бате, и ще го заколят жив, то ще го и ще го колят, ама ще го колят и казвам, часове ще го колят и такъв. Това е дъното. Часове ще го колят. Това нещо се толерира. Ще го режат парче по парче и ще приключи обиколката. Или в която и да било нормална държава. Вие тук всичките се правите на големите такива смърт, тия смърт за уния. Ама защо не ходи някой да му спука газа на това? Защо не ходи някой да го пребие това? Защо някой не отиде да го набие? В момента подбужда хората към престъпления. Слушайте, аз ви казах, че е много просто. Вие не ми вярвате. Защо някой не отиде? Всичките иначе изнасилвач. Вижте колко хора пишете. Смърт, мърша, головина, не знам с какво. Отидете и го смажете, бе. Отидете, теглете му един бой, защото това утре може да е вашето дете. Утре може вашето дете да бъде изнасилено. Тя ще се самосезира и ще й пуснат сега едно дело на нея. Както на Стоян Колев искат да му пуснат дело, сега ще се самосезира прокуратурата и ще й пусне на нея едно дело. Защото тя в момента подбужда към престъпление. Подбуждам към престъпление. Прокуратура, този човек е за затвора. Той няма право да бъде навън. И ако не го затворите вие, ние заедно масово ще го изнасилим. Граждански арест. Да, ние с гражданския съдъл, защото прокуратурата не се самосезира. И такива като тебе от трепки са навън. И затова ние трябва да свършим работата на прокуратурата и да те линчуваме, да те набиеме, да те смажем и да те... Това е положението, Минки.